нека да се посмеем заедно с фестивала на усмивките в София днес на 1 април. 1 април, все пак трябва да кажем, че има огромна разлика между карикатура и шарж. Да, разбира се, тази разлика нека зрителите сами да научат за нея и посетителите на фестивала, като се докоснат до безплатни шаржове, които могат да им бъдат нарисувани, до йога на смеха, в която могат да участват и да разгледат различни видове карикатура от цял свят. Ще видят най-различни видове смешки, нарисувани по невероятен начин от най-добрите карикатуристи в света. Имаме гости от Чехия, имаме и от Турция. Това са известни шаражисти, които тук ще бъдат на ваше разположение да рисуват и да усмихват хората. За карикатурата мога да кажа, че съвременната карикатура е много по-глобална в сравнение с предишните години, понеже вече проблемите, ежедневието ни е много по-глобално и общо. Затова това се отразява върху нашите черти и нашите карикатури са без текстове. Да. И много лесно се възприемат от всички краища на света. Много по-бързо се долавя вица, хумора и рисунъка. Какво е мястото на карикатурата в живота на хората, които живеят в Турция? И много е близка до българския хумор. Защото произлизат от корените на Средин Ходжа и Хитър Петър. Оттам, ако тръгнем оттам, ние може да решим да отговорим на този въпрос по-добре. И пак ще повторя, имаме много общи неща, за които да се смеем, да тъгуваме и да размишляваме и да реагираме по-своему. Каква е разликата между карикатура и шарж? Шаржът е портретна рисунка, но трябва да се направи впечатление на характерните белези на персонала, който рисувате. С увеличение на някои форми. Има различни техники, които се използват, но ще видите след малко. Ние си рисуваме така наживо. Дори има и дигитални рисунки. Същевременно в съвремието започна и рисунки с изкуствения интелект. Това е много по-лесно, но когато рисувате наживо, вие долавяте и духа на персонажа, който рисувате. Това е нещо по-уникално и по-ценно според мен. Четири изложби с различна продължителност, но горе-долу до 20 април ще може да